Една продукция на Top Music Production. Поздрав за квартал Владислава, за Митко Багера и бригадата му. Ай, ай, тегиля баба, анано, ай, егили акале, Миткоске, еровеске, за шампиона от град Бургас, а Катар отдясно си, о Митко Багера, а Катар отляво Леске Бусоря. Той е легендара на стадиона, бригадата сила, какинел тумаре кера в град Варна. Ех бе, студио топ мусут с гипсите гиля бе. А кале Миткоске, Багереске, той е човек непоклатим. Душмани, колкото и да се опитвате да го плашите, Митко Багера толкова ви се смее. Абе мишки, къде сте тръгнали срещу моя кошмар Мустанг? Кабриото, ще ви накажа. Мирно, мирно, Пенело Митко Багера, ма будте джанен, че камъчки нафтумен ме фордеса. А шунден ли мишки, мирисливи, шът, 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 затваряйте си устите, да не ви ги затваря Митко Багера. Пускай студио Top Music! Ей, тегиля баба, хайде! Ей, Митко Багера, за Мустанг силата, за шампиона Митко Багера силата. О, Митко Багера, човека на Владиславово. Митко Багера се нарича, силата му вика, шампиона на Владиславово. Вижте Митко Багера, боса на Варна ви казва: не се давам, аз съм сила непобедима, и който тръгне срещу мен ще яде токатите на Митко Багера. Аз съм най-силния Митко Багера и душманите ми завиждат, защото аз съм силата във Варна. Не дейде да грозните Митко Багера, каперавел тумаре кера, бе Багереса. Митко Багера е много млад, ама е силен. Не му завиждайте, защото той парите си ги изкарва. Той е тарикат на времето, много е мощен, е неговия Мустанг. За доказания Митко Багера за непоклатимата фирма. Фирмата на Митко Багера е номер едно. Аман, аман, аман. Айде, пауа, Митко Багера! Още веднъж за Митко Багера и поздравява стадиона с тоя кючек Яша, човека на Владиславово. Айде, Митко Багера, вадиш пачки по стотачки. И също така пак от Митко Багера ще кажем нещо, но то се знае, не всичко е пари на този свят. Ще кажем нещо, но то се знае, не всичко е пари на този свят. Щастието е да си богат, с хубава кола и голяма фирма. За доказания мъж Митко Багера, Форд Мустанг ще ви скъса на старта. От Владиславово за най-силния бригадир Митко Багера. Айде! Квартал Владиславово, студио Top Music, гипси, живи и здрави, момчета! Айде, Варна, до нови срещи!